Аз в началото ще представя програмата общо и след това предвидението на работна ипотека съвсем накратко ще представя своите пакети. Значи, в основа на това, знаете, че тази национална научна програма се казва опазване на околната среда и намаляване на риска от неблагоприятни явления и природни бедствия. Тук околна среда означава околна среда в най-широкия смисъл. Атмосфера, хидросфера, гидросфера, биосфера и човешкото общество, нали, като една тъпния вирус в земята, също. Също така, неблагоприятни явления и природни бедствия се разбират най-разнообразни такива неща, като ще стане ясно по-нататък. Най-краищата, целта на програмата е провеждане на фундаментални приложни изследвания, насочени към осигуряване на устойчива, благоприятна и по-безопасна среда на живот за населението на Република България. Сега, програмата има за цел провеждане на насочени фундаментални изследвания, а именно усвояване и разработване на методики и провеждане на надежни, изчерпателни и детални изследвания на следните неща. Пространствено времевото многообразие на параметрите и характеристиката на атмосферата и влиянието на върху качеството на живота, здравния риск и състоянието на екосистемите, качеството на водите, включително подземни и морски, отново влиянието на върху екосистеми и качеството на живота, качеството на градската среда, цялата и съвкупност, сгради, транспортна и техническа инфраструктура, зелени площи и отново влиянието на върху качеството на живота. Повторяемо се пространствено възприятие на екстремни неблагоприятни и катастрофални явления, типа засушаване, бури, градушки, наводнения, пожари, морски вълнения, ерозия и връзката им с крупномащабни атмосферни процеси. Всичко е разгледано, разбира се, в контекста на бъдещи климатични промени, оценка на риска и възможности за прогнозиране, ранно предупреждение и превенция. След това, геоложка среда и геоложки рискове. А това са движение по активните разломи, свлачища, срутища, камъни порои, техногения за замърсяване от сондажи, отново тяхната повторяемост и пространствено разпределение, отново оценка на възможности за прогнозиране, ранно предупреждение и превенция. Рискове за биоразнообразието и функционирането на екосистемите. Изучаване реакция и адаптиране на екосистемите към екстремни природни явления, геоложко и минало. Това е една така една задача, с която няма пряко приложение в наши дни, но пък чрез изучаване на тези явления от бъдещо геоложко минало, ние се подготвяме за прогнозиране на бъдещето на нашата Земя при евентуално бъдещи климатични промени. Сега. Приложните изследвания, които се предвиждат в тази програма, те са насочени към разработване, усъвършенстване, усвояване, адаптиране и прочие на системи за прогнозиране на неблагоприятни и катастрофални явления, системи за разни предупреждения при бедствия, системи за подпомагане на действията при катастрофални явления, разработване на дългосрочни стратегии и набор от мерки за превенция и преодоляване на неблагоприятни катастрофални явления и в крайна сметка, също така, запълване на пропуски от познанията ни за загуба, за механизмите на загуба на биоразнообразие и екосистемни функции в България и Черно море, условията на климатични промени и екстремални природни явления, резултатите от човешка дейност, очертаване на възможните пътища за смекчаване на негативните въздействия и евентуално адаптиране към тях.
очакваните фундаментални резултати от програмата са, разбира се, генерира нови знания за процесите в атмосферата, хидросферата, литосферата и биосферата в локални и регионални мащаби, на техните взаимодействия, на влиянието и върху качество на живот, здравния риск и състоянието на екосистемите. Отчитане на мултимащабния характер на процесите. Изясняване на взаимодействие на явления с различни мащаби, не само с различни мащаби, а с различните природа. Поставяме основните механизми и пътища за формиране на генеза на различни природни действия. Оценка на пространствено времевото разстояние, всъщност картографиране, трябва да извършим на риска от неблагоприятни явления и природни бедствия, включително екстремни сеизмични събития с голяма периодна повторяемост, екстремни температури, лош качество на въздуха и водите, гори, засушаване, порои, сърби, градушки, обледенявания, наводнения, вълнения, пожари, свлачища, срутища, камъни потоци, загуба на природни места, обитания и други. Тоест тези неща, които са частично разбирани сега, изучени са терапевта на нашата страна, ние трябва да запълним тези знания. Изграждане на системи за прогнозиране на неблагоприятни и катастрофални явления. Изграждане и развитие на системи за ранно предупреждение. Отново системи за ранно предупреждение при изменение в екосистемите тогава, когато има риск за влошаване на качеството на жизнена среда или загуба на биоресурси. Изграждане на системи за подпомагане на действията на властите при катастрофални явления и бедствия. Формулиране на стратегически мерки за редукция на емисиите на вредни вещества с цел намаляване на здравния риск и неблагоприятното въздействие върху екосистемите. Формулиране на дългосрочни стратегии и наглед мерки за превенция на неблагоприятни и катастрофални явления, влошаване на жизнена среда, загуба на биоразнообразие и екосистеми. Функции на край изработване на коментари и препоръки към Националния план за действие за адаптация към климатичните промени. Партньори от тази програма, както виждате, са Българската академия на науките, Софийския университет „Свети Климент Охридски“, Селскостопанска академия, Минно-биологически университет „Свети Иван Рилски“, Химико-технологичен и металургичен университет, Лесотехнически университет, Университета по архитектура, строителство и геодезия, Технически университет София и Националния център по обществено здраве и анализи. Всеки от тези университети, както и академията, участват с различни свои факултети или институти, повече от един от вашите случаи. Ние в работа в тази програма много тясно ще си партнираме и по някакъв начин трябва да избягваме двойното финансиране в същото време с тези национални програми. Първо Център за върхови постижения по информатика и информационни технологии, Националният геоинформационен център и Националният център за високопроизводителни и разпределени преснятани. Така, с това общото представяне на програмата завърши. Аз моля ръководителите на пакети един по един по реда на своите пакети. Съвсем накратко ви